Да, за мен също самоувереността идва от няколко факта. Едното е, когато правим неща, които са доста неприятно трудни, и всъщност влезем в тях и идва една огромна сила от това да направим нещо, което за нас е доста смело. М, И другото е това смаляване. Значи, ако аз нямам самоувереност, много често поставям другия отсрещния човек в динамиката на моето общуване като по-голям от мен, като по-решаващ фактор от мен. Тоест аз решавам да се смаля и да вляза повече в роля на детско, на дете. И всъщност тази неравнопоставеност ме кара, нали, аз да давам повече тежест на другите, отколкото на собствената ми преценка на моята равноправност към тях. И реално това да се опитвам дори да си представям, че другите не са по-големи от мен, дори в физически размер, емоционално, също може да по някакъв начин да помогне. И това смаляване пак идва от тази наша... Всеки от нас има едно вътрешно дете в себе си, което по някакъв начин е живяло в критични родители. Какво означава това? Че не се прави така, не прави това и всъщност ти накрая не знаеш нито в какво си добър напълно, нито знаеш какво е да си истински такъв изследовател, както този филм Frozen. Сеща ли се там, нали беше София, там като и дойде някаква стихийност, нали, мен първият ми инстинкт, като гледам филма е да се скатая и си казвам, оле, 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 това е абсолютно, как сега ще се справи главната актриса. А тя отива и е така, нали, с абсолютен вихър отива и се бори с всичките предизвикателства, които са толкова невъзможни да се случат и да ги преодолее. И всъщност, ето това е, нали, тая детската стихийност. Ти не знаеш, че нещо може да доведе до провал. Това въобще не го мислиш, то не ти е в психиката. Тоест да пуснем тая енергия на вътрешното си дете в действие. Там идва увереността. Но когато сме живяли с критични родители, обикновено, поне на мен това ми е помогнало много, всякакви първични терапии, нали, които ти дават възможност ти да по някакъв начин да се дистанцираш от тези вътрешни фигури вътре в теб, които са някакси в нас е останала тази, нали, това по-добре не го прави, предпази се от това действие. Това няма да ти доведе до добре. Това е страшно, по-добре си трайка и стой си, нали, несигурно. Но всъщност това нас ни кара много да умираме вътрешно, когато се предпазваме. Много повече живеем автентично, истински, вдъхновено, уверено, когато всъщност нарушим тези правила за сигурност. Там винаги, където е страха, нали, той Хелингер казва, този, който е създал метода семейни констелации, отиди там, където е дракона, най-страшното огъня. Там, където е най-страшно. Даже аз ще ви го прочита малко по-късно. Имам един цитат, който е свързан точно с него за това какво е да влезеш в страшното. И аз напълно го изповядвам, но това е един доста дълъг път наистина на едно отделяне, в което вече можем да се погрижим за тази вътрешна детска част от нас, която не е имала собствена ценностна система и е слушала тези наши богове, родителите, кое за тях е по-добре как е по-добре да ни предпазят. И в някакъв момент ние сме им повярвали на 100%, нали, така както кучетата там, нали, завързват ги на синджири, после като им махнеш синджира, те не знаят, че са свободни, не могат да мръднат, не могат да направят тези скокове. И всъщност това е целта на този тип работа терапевтична, от която аз много се вълнувам, е това разгръщане на този вътрешен потенциал, излекуването, стигането до вътрешните потенциали на нашето вътрешно дете, за да може ние да станем възрастни за това дете, да се грижим за него и когато него го е страх, да му кажем спокойно, сега има от какво да те е страх тебе, ти не го мисли, аз съм тук за теб, ще се погрижа за важните неща, които са за възрастните, за сериозните неща, за отговорностите. Ти сега бъди спокоен. И постепенно, нали, това нещо нас ни израства, кара ни вече да сме наравно с тези авторитети, наравно с външния свят, с хората, които ни притискат, които изискват тяхното да се случи, с родителите, децата, директорите и така нататък. Всъщност това е този път, който нас ни кара да не се смаляваме. И вие сте виждали, че има хора, колеги, които те някакси на тях не им се карат директорите. Просто са едни такива, като някакси на тях няма критика. Докато, например, на мен ми се е случвало точно когато съм била в такава фаза, нали, в смаляване, на мен дори, си спомням,